Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа министри! Моето предложение може да ви се струва нестандартно или така не прилягащо ми, но предложението ми е българската държава, парламента да вземе решение за въздушен медицински транспорт. Да се придобият 2 броя медицински хеликоптери за спешни медицински случаи и кризи, които са окомплектовани с необходимото за целта медицинско оборудване, електронни системи за комуникация, навигация и управление. Сега, сигурно е смешно за някой, но ако живеете в Родопите и трябва да дойдете до столицата да получите медицинска помощ, която я няма там, това е 4 часа, минимум. Ако трябва да има бутилка с кислород, тя трябва да издържи около 5 часа. И ако има катастрофа по пътя или е спрян пътя или ремонт, т.е. вие не можете да направите придвижване на човек. Сигурно, ако тези, които живеят в Силистра и на други места, това са изключително трудни въпроси. Дори в условията на COVID, министър-председателят според мен не може да си даде хеликоптера, защото той трябва да вози заразени хора, ако те са болни. Видях, за съжаление, присъствието на министъра на здравеопазването с един стар хеликоптер, когато имаше катастрофа в Ямболско. И имахме такъв случай в Смолен, в който аз потърсих заместник министъра на здравеопазването да питам, има ли държавата хеликоптер, каза няма. И искам да ви кажа, колеги, направихме тогава проучване. Абсолютно всички по-заможни хора в България в момента или са си продали хеликоптерите, или те са извън България. И остава този военния един, който е на специално разпореждане и нищо повече. Затова моето обръщение е министъра на финансите е бил в здравеопазването, познава всичко това. Да, знам, вие ще кажете, предстои да закупим през оперативната програма, ама кога ли, надали и някога. Нека българската държава в този момент на изпитание си защити българските граждани. 2 хеликоптера няма да бъдат проблем, още повече, че когато има трудности и когато има бедствия, не само за медицински нужди, гражданска защита също би могла да ги поеме на стопанисване и управление. Затова мисля, че предложението ми е сериозно, подкрепете го и няма да сбъркате, това е отново отношение към българските граждани.